Мястото ни на мястото, в което мнозина от вас, надявам се, които са регистрирали, макар и в празничната седмица, своите касови бележки, очакват да те да им донесат късмет и успех. Затова не губим никакво време. Много бързо разбъркваме тези егенета или цифрите, зад които стоят вашите егенета. Ако сте регистрирали на сайта kasovbon.bg, взели сте касова бележка, когато пазарувате в магазина, независимо на каква сума сте направили това, отговаряте на трите условия. Да впишете часа, датата и сумата, с която сте пазарували, имате възможност да попаднете сред тези много стотин хиляди, вече не знам каква е статистиката. Организаторите от Националната агенция за приходите знаят много добре, могат да ви осигурят награди. Всяка неделя в нашото предаване теглим по една награда, чисто нов мобилен телефон с добри технически параметри, всяка четвърта неделя, т.е. веднъж месечно теглим плазмен телевизор, а в края на годината един от вас ще спечели чисто нов лек автомобил, който вече ви показахме. Да не губим повече време, нека да разберем кой е печелившия този път. Това е някой, който е роден през 1952 година. И този някой е жена, госпожа Андонова от Варна, която си е купила нещо, продукт, само за 1 лев и 10 стотинки. Само тази сума на госпожа Андонова току-що и донесе чисто нов мобилен телефон. Честито, госпожо Андонова от Варна. Много бързи две резерви. Ако госпожа Андонова си изгубила касовата бележка, може да е фръкнала от магазина и вече да не я пази, тогава няма как да спечели този телефон. Тази резерва е някой, който е роден 65-та година. Госпожа Дренска от Троян пазарува за 6 лева и 10 стотинки. И втората бърза резерва, 70-ти набор, отново дама, три жени. Ето така се потвърждава статистиката, че жените печелят повече в тази игра. Йорданова от София, която си е пазарувала за 19 лева и 40 стотинки. Толкова със седмичната лотария на НАП. Честито още веднъж на госпожа Андонова. Продължавайте да се регистрирате, ако искате да попаднете сред късметлите и да спечелите. Нов год.